няколко дни от месец май вече отминаха, но с изключение на промяната на позицията на Юпитер, който на 1 май навлезе в Телец, за което има отделно видео, което може да изгледате, разбира се, с много полезна информация, то важните промени за месец май предстоят. На 10 май Меркурий навлиза в Овен, ще остане там до 1 юни. 10 май, освен всичко друго, е и най-добрият ден за тази година, за 2024 година. Това е най-благоприятният ден. В духовно отношение всеки ден може да бъде много благоприятен, дори и трудните дни, но 10 май е изключително благоприятен по отношение на всяко материално действие. Обичайно е свързан с покупка на някаква материална ценност или дори на материална вещ, която в бъдеще ще ви служи чудесно. Ако на този ден придобиете злато, то може да бъдете сигурни, че неговата стойност ще се увеличи с времето и всъщност вие ще спечелите от тази сделка. Като благоприятен ден в 2024 година, 10 май може да бъде използван за сключване на каквато и да било сделка, каквото и да е дело, бизнес отношения, да се зародят някакъв договор, важен да се подпише, или каквато и друго действие да се предприеме по отношение на материални ценности. Следващата промяна за този месец е 14-ти ден, 14-та дата. На този ден Слънцето навлиза в Телец, напуска Овен и навлиза в Телец, където Юпитер ще попадне в неговата власт, защото Слънцето е изключително мощна планета и ще причини така потискане на Юпитер, така нареченото изгаряне, когато планетата е в един и същи знак с Слънцето. Следващият важен ден през месец май, това е 18 май, на който се случва точният съвпад на Марс с северният лунен възел Рахо. Един доста критичен ден, доста критичен съвпад, доста важен съвпад. Този ден, 18 май, фиксира точно конкретният точен съвпад, но тяхното общо силно влияние ще започне да се проявява няколко дни преди това и няколко дни след това, а за някои от вас вече така дава индикация за съответните промени, защото планетата Марс и Рахо вече са в съвпад в знакът Рак. Но все още не са се доближили толкова, че да ги считаме за пълен съвпад и за това трябва да бъдем внимателни към дата 18 май. За по-подробна информация относно общо влияние на Марс и Рахо, може да пригледате и видеото за транзита на Марс в знакът Риби. Веднага след 18 май на 19 Венера навлиза в знакът Телец, напуска знака Овен, и попада в съвпад с Юпитер и Слънцето. Слънцето навлиза там на 14-ти, така че след 19-ти не само Юпитер ще бъде изгорен, така нареченото изгаряне, когато попада във власт на Слънцето, но и Венера. На практика по отношение на Венера, а и на Юпитер съответно, те няма да бъдат видими на хоризонта, докато не се разпадне този общ съвпад на Слънцето с двете планети по-отделно. Знаете, Венера се явява или зорница, или вечерница и в един момент, в един период от годината, точно когато попада в съвпад с Слънцето, тя изчезва и не може да бъде виждана на хоризонта с просто око, евентуално с някои силни телескопи и Юпитер съответно, могат да бъдат наблюдавани като малки черни точки, когато се гледа към Слънцето, но разбира се, това е доста опасно, може да си го позволите само в момента на изгрев и на залез Слънце и разбира се, ако вашето зрение е добре, може да забележите тези мънички черни точки, които транзитират. Когато говорим обаче за съвсем точния съвпад на тези планети, те ще транзитират върху кръглият светъл диск на Слънцето. 23 май е следващата дата от този месец, когато пък Венера и Юпитер попадат в точен съвпад. Въпреки че са в така нареченото изгаряне, както вече разказах, под властта на Слънцето, под влиянието на Слънцето, но двете планети попадат собствен съвпад. Добрата страна на този транзит е, че Венера е в собствен знак, Юпитер също е доста благоприятна планета и по някакъв начин това ще се отрази в живота ви. Ще разкажа по-подробно, когато разгледаме подробно за отделните знаци, общото влияние на месец май. По отношение на точния съвпад на Марс и Рахо, критичен ден е 18-ти и във връзка с така сериозни проявявания на природна сила, това може да е свързано с издригвания на вулкани, по-силна топлина от към Слънцето или
по-застрашено влияние на слънчевата светлина и на слънчевата топлина към определени отделни групи хора. Зависи дали този транзит ще влияе пряко върху вашето здраве. По отношение отново на природни сили, може да са и всякакви други, включително и водния елемент, и въздушния елемент. Може да се образуват някъде опасни бури, сериозни гръмотевици, цунами може някъде да възникне, може да се случи, да се прояви така доста силно всяка природна енергия. По отношение обаче на човешкия фактор, това може да е ден, както и споменах вече 2-3 дни преди това, 2-3 дни след това, когато може да се използва доста силно военните оръжия. За съжаление, това е такава опасност, това може да се случи и те да бъдат използвани в по-сериозно от до сега това, което сме наблюдавали. Защо говорим толкова подробно за съвпада на Марс и Рако в Риби? Защото този съвпад се случва най-малко на 18 години. Планетите могат да се засекат на около 2 или 3 години някъде в някакъв знак, но в знака Риби това се случва на 18 години най-малко, а може и на повече, на 36, например. В сегашният случай това общо влияние и предвид това, че може да даде по-сериозно влияние от към военни действия, от към военна сила, то най-вероятно ще бъде засегнати точки на планетата, където има доста вода и може чрез използване на различни съоръжения, плавателни съдове, да се прояви, да се използва военна сила, военни оръжия от такива точки на планетата. От такива съоръжения и съобразно такива критични точки на планетата. Няма да фиксирам конкретно къде това е опасно. Достатъчно всеки от вас е запознат политически с всички обстановки, с цялата обстановка на планетата и сами може да направите своите изводи. Продължаваме с преглед на съответните промени и тенденции по отделните знаци. Като напомням, отново говорим за ведическа астрология, за сидералният зодиак, отчетени са точните позиции на планетите и трябва да изследвате своята прогноза от позицията на своя асцендент или лунен знак по рождение. Знакът Овен. Месец май ще ви даде да се проявите много интелигентно, ще имате много идеи, ще имате много сила по отношение на взимане на различни решения, въпреки че понякога може да чувствате колебливост в това отношение. Разбира се, противоречивост в общото влияние на всички планети винаги може да се получи, но тук акцентът за вас е, че ще може да вземате решение, ще мислите бързо, ще мислите активно, ще проявявате своите идеи, ще може да ги реализирате и да ги изразявате. Ще бъдете активни и по отношение на изразяване чрез речта, чрез всякаква друга комуникация. Ще мислите доста активно по отношение на семейните имущества, семейната имуществена собственост и ще действате в тази насока. Предвид това, че точният съвпад на Марс и Рако може да причини по-сериозен разход, може да помислите за сериозна инвестиция, свързана с недвижим имот, свързана с автомобил или друг сериозен актив. Някои от вас могат да стартират забележително пътуване в втората половина на месец май. Ще се наложи да решавате и някои конфликтни ситуации, свързани с колеги. Напрегнат може да бъде този месец май в това отношение, но чрез речта вие ще може да постигате своите цели. Опасност има само, че ще бъдете прекалено самонадеяни, прекалено самоуверени, ще проявявате его и това може да причини някои конфликтни ситуации с ваши колеги. Но като цяло изглежда, че има възможност да повишите материалното си състояние и в този аспект месецът може да ви донесе много благоприятни влияния. Знакът Телец. Началото на месеца все още ще поддържа активността ви за общуване с вашите социални групи, за общуване с много познати, с вашите клиенти, ще бъдете по-активни в тази насока. Тази тенденция ще остане и след това, но втората половина на месеца засилва тенденцията да правите повече разходи, вероятно във връзка с
някакви реализиране на ваши идеи, реализиране на ваши продукти, може да направите разходи, свързани с някакви инвестиции и вероятно такива разходи ще бъдат свързани и с чужбина. Ще имате възможност и за важни пътувания през този месец, ако желаете да направите такова пътуване или поне едно, ще имате такава възможност. Поне за това, с които работят по отношение на някакъв вид творчество, ще могат да похарчат различни средства, усилия във връзка с проявата на това творчество, с реализация на такива идеи. Във втората половина на месеца ще получите силна енергия за проява, за разкриване на вашата личност, може да промените външния си вид, ще бъдете очарователни, ще имате такава енергия. Единствена опасност е, че предвид прекалената самоувереност, може да проявите повече его и трябва да бъдете по-внимателни в тази насока. Все пак егото, ако държите на духовното си развитие, не е особено положителна характеристика. Но що се отнася до реализацията в материалния свят, то това его ви дава вашата самоувереност, вяра в себе си и способността да действате активно по отношение на постигане на своите цели. Бъдете внимателни, 18 май може в по-критичният вариант на събития да ви даде спор или конфликт с ваши социални групи, с някакви приятели, които не са особено близки, но все пак ги оценявате като свои приятели. Внимавайте какво публикувате, може да попаднете в противоречия, сериозни противоречия с социалните групи, в които общувате. Положителен аспект, 18 май може да е ден, който или 2-3 дни, пак казвам преди това, 2-3 дни след това, това може да е ден или период, който да ви донесе забележително покачване на приходите или нови запознанства, нова група хора, нови клиенти. Знакът Близнаци. Вие сте винаги много комуникативна личност и месецът ще даде възможност да се проявите по-активно в това отношение. Още от 10 май нататък ще имате възможност да общувате доста активно със своите социални групи, своите приятели, свои познати. Ще се срещате с много хора, ще обсъждате активно с тях различни въпроси. В същото това време ще се налага да общувате и доста с чужбина. За някои от вас това може да бъде свързано с някакво пътуване в чужбина. Ще имате възможност, ако пътувате на по-кратки разстояния, да направите даже повече от едно пътуване. Месец май ви дава. Доста е наситен месец с повече енергия да може да реализирате такива пътувания. Ако работите по отношение на чужбина, ще бъдете активни в този месец, особено втората половина на месеца, дава възможност за някои сделки, свързани с повече красота, повече дизайн, повече елемент на творчество трябва да има в продуктите, с които работите. А за някои от вас може да е момент, в който стартирате пътуване до прекрасни места, където ще видите красота не само на архитектура, не само на място, където отивате, на народност, но и на природа. Ще може да изпитате удоволствие от цялостното общуване при едно такова пътуване. Изглежда, че ще имате такива положителни усещания, независимо дали пътувате за почивка, за туризъм или за работа. Ще може да постигнете и да преживеете много добри моменти в едно такова пътуване. 18 май обаче може да бъде забележителен ден, разбира се, казвам и дни, няколко дни преди това и след това. Може да научите изключително важна информация, засягаща вашата кариера, бизнес, работа. Може да мислите да стартирате нова дейност или да получите подобно важно предложение. Може да вземете важно решение в такава връзка. Знакът Рак. Доста благоприятен изглежда този месец за вас. Положително влияние имате по отношение на възможност за пътувания. Може да вземете решение да заминете някъде, може да срещнете свой учител там, може да срещнете много важен съветник, много важен експерт, важна личност във вашия живот през този месец. Ще има силно влияние и по отношение на развитие на кариера, на бизнес, на работа.
Тези от вас, които са ангажирани в собствен бизнес, имат възможност да реализират различни проекти, дейности, ще постигат успех и ще усетят още през месец май, че приходите се повишават, което е тяхната най-важна цел. Ще имате възможност да се срещате с интересни хора, може би ще имате повече проявен интерес по отношение на творчески дейности, може да ходите на кино, на театър, на концерти през този месец, все пак времето се затопля, позволява да се участва в такива събития, даже които се провеждат на открито и вие ще имате такива възможности. Ще се забавлявате, там ще срещате доста приятни хора. Знакът Лъв. През втората половина на месеца може да се случи събитие, което да ви накара да вземете някакво бързо решение, да реагирате внезапно на някаква внезапно възникнала ситуация. Ще имате възможност да бъдете по-активни. Но трябва да внимавате с шофиране, с всякакви дейности, които са рискови, свързани с възможност за нараняване, защото има опасност да си причините някаква травма. След 15 май нататък трябва да бъдете по-внимателни, не да се притеснявате излишно и да се страхувате, но да ползвате и да внимавате по отношение на всякакви мерки за безопасност, независимо дали вкъщи режете нещо така съвсем рутинно, предвид готвене или някаква друга дейност, но да и при шофиране, при работа, ако работата ви е свързана с такива рискови моменти, ситуации, трябва да вземате всички мерки за безопасност. По отношение на здраве има опасност от някаква внезапно възникнала травма или криза, внезапна болка. Втората половина на месеца съдържа такава тенденция, затова бъдете внимателни за здравето си и внимавайте да не се претоварвате, да не предизвикате някаква криза с преяждане, с алкохол или с други неблагоприятни вещества за вашето тяло. В същото време месец май ще ви даде възможност и за пътуване, ще ви даде възможност за общуване с много интелигентни хора, ще общувате активно, част от тях ще бъдат ваши съветници, ще имате възможност да получите помощ от тях чрез съвет, чрез експертно мнение. Ще бъде налична тази информация и тя ще идва от такива хора. Учащите ще могат да се проявят по-активно и ще бъдат по-общителни със своите учители. Онези от вас, които мислят през този месец за стартиране на нова дейност, работа, ще могат да направят това. Втората половина на месеца дава добри възможности за професионално израстване, особено пък ако мислите за държавна работа или за работа свързана с държавни органи, ще бъдете доста активни в това отношение и може някой от вас да сменят работата си и да стартират да работят в такава насока. Онези от вас, които работят по отношение на собствен бизнес, ще бъдат така по-активни в общуване по отношение на техните проекти, но свързани и с държавни органи. Може да се спечелят търг, свързан с обществена поръчка. Знакът Дева. Активен месец за среща с различни хора, за общуване с различни хора, особено за тези от вас, които уреждат лична среща с съответни клиенти или по друг повод общуват с хора по отношение на своя бизнес, работа, кариера. В този месец ще имате такава възможност да се изявявате в такава насока, а в личен план може да общувате доста активно с вашия партньор, но трябва да имате предвид, че той ще бъде изключително активна личност и може да се вълнува по-често, може даже и да се ядосва по-често предвид развитието на неговия живот. Трябва да имате това предвид и да внимавате как общувате с него. За някой от вас месец май може да бъде период, момент и да доведе до момента, в който вие да се обвържете сериозно в брак с вашият личен партньор. За други обаче може да стане причина за разпад на връзката, ако предварително виждате такава тенденция в общуването със своя личен партньор. Бъдете внимателни, защото всяка проява на его, неразбиране и което и да било недоразумение може да стане причина за това. Още повече, че месец май ще ви даде възможност да научите някаква скрита информация. И ако тя е причина за развитие на сериозни противоречия между вас,
то тогава трябва да бъдете внимателни. По отношение обаче на интерес към всякакви знания, които са по-отвлечени от съвремието, това може да бъде древна история, древна археология, може да бъде езотерика, окултизъм, може да се заинтересувате сериозно от тези знания. Но за това, с които са ангажирани сериозно със своето духовно израстване, трябва да имат предвид, че могат да стартират повторения на мантри и те ще бъдат много положителни за тях в момента, пък и в бъдеще. Ако не се интересувате от мантри специално, то просто повтаряйте тези молитви, които са присъщи на вашата религия, тази, която вие следвате. Каквито и непредвидени ситуации да се случват през месец май, защото такава тенденция има за вас, то трябва да помните, че въпреки всичко, по някакъв начин ще усетите закрилата на съдбата, изглежда, че по някакъв начин ще усещате, че имате късмет. Изведнъж ще се случва нещо, което ще ви измъква от най-критичната ситуация. Доста благоприятно време за всички онези, които се занимават със своето образование, ангажирани са в него, независимо дали е по-ниска степен или висше образование, във всяка една степен ще имате много положително влияние и ще действате в тази насока активно. Ще имате възможност да общувате своите учители, ако работите по отношение на консултантски бизнес, ще забележите, че започва доста сериозен период, доста положителен период във вашия живот. Знакът Везни. Доста активен месец по отношение на решаване на въпроси, свързани с вашето здраве, ако в момента сте в такъв период, в който трябва да обръщате сериозно внимание. Но дори да ви изглежда весел живота и да се чувствате здрави, все пак трябва да се замислите какво може да направите за подобрение на здравето или поне да спрете вредата, която му нанасете, ако сте прекалено отдадени на вредоносни удоволствия. Този месец може да създаде критична ситуация с възникване или развитие до край на някакъв конфликт, който вече усещате, че се развива, но в същото време има възможност за договаряне, за разбиране, за изясняване на въпросите и за решаване по пътя на интелигентността, на мъдростта. В друг е въпросът дали вие желаете да поемете по този път и дали може да се споразумеете със своя контрагент, съответно своя противник. Но такава възможност има в положителен аспект. Може обаче да изпитвате определени притеснения във връзка с това, че се появяват повече роднини, които искат да ви влияят и може даже да са в така основата на възникване на някакъв конфликт. Бъдете внимателни по отношение на здравето, не прекалявайте с каквито и да било удоволствия, материални удоволствия, защото може да се почувствате изтощени. Но е много силен период, влезли сте от 1 май на 7, 12 месеца, то е период за сериозни духовни знания, за разкриване на всякаква тайна информация, която до сега може би не сте се интересували от нея в живота. Сега тя ще започне да се появява свързана с езотерика, окултизъм, с тайно знание, ще може да достигате до всякаква информация от подобен род. А отново казвам за онези от вас, които имат интерес към археология, древна история, към по-отвлечени знания, но по-дълбоки, свързани даже и с религия, ще имате възможност да достигате до тях. Бъдете внимателни, а след 19 май може даже да сънувате нещо, което да се окаже, че е пророчески сън. Знакът Скорпион. Много силен месец, ако смятате да реализирате някакви оригинални идеи, да мислите изключително креативно, нестандартно творчески, имате възможност да се проявите в тази насока. Въпреки някои сложни моменти в общуване с колеги, ще трябва да, имате предвид, че може да решите всякакви сложни въпроси и даже да стигнете до някакъв важен договор, важно съглашение, ангажимент, свързан с старт на нов проект и съответно възможност за повишение на приходите. Но все пак имате предвид, че общуването с колегите ще бъде по-сложно, колкото забележително, важно е да знаете, че колкото са по-интелигентните, толкова по-лесно може да се решават различните въпроси, задачи в вашата работа. Онези от вас, които са страна по някакъв конфликт, трябва да знаят, че може да бъде решен по пътя на съглашение.
намиране на баланс за двете страни, удобно решение за двете страни и всичко може да бъде наред, ако и двете страни мислят разумно и мъдро. Тези от вас, които са имали някакви въпроси, ситуации свързани с здраве, ще видят, че втората половина на месеца може да им даде много интелигентно решение. Достатъчно е само да мислят разумно, да следват съответните правила и да постъпват така, както е важно за здравето ви. Знакът Стрелец. Месец май ще прояви някаква енергия, която да причини важна ситуация, забележителна ситуация, свързана с дома, в който живеете. За някои от вас това може да е изключително важно преместване, може да се преместите даже в чужбина. Други могат просто да сменят мястото, на което живеят. Но ако работите по отношение на недвижими имоти, то очаквайте доста сериозни възможности през този месец и може би забележителна сделка. Но все пак бъдете внимателни, защото илюзорният елемент е доста силен. Пазете се по всякакъв начин, който ви е известен по отношение на такъв род сделки, да не бъдете въведени в заблуждение. Ако някой от вас желая да придобива автомобил или го очаква, то месец май може да бъде момент, в който да получите съответната доставка или да намерите желания автомобил, но също трябва да внимавате във връзка с това, че може по някакъв начин да преекспонирате емоциите си, възприятията си във връзка с този автомобил и да не го възприемате реално. Възможно е да има някакви скрити недостатъци, които да не може да откриете дори след обстоен оглед. Бъдете подготвени в тази насока. По-добре е да сте подготвени, отколкото след това да се изненадвате неприятно. Но трябва да шофирате с повишено внимание. Възможно е вашата майка през месец май да попаднете в някаква по-остра ситуация, свързана с нея. Може да е личен конфликт между двама ви, или може да е момент, в който трябва да реагирате, за да помогнете на нейното здраве, да се реши някакъв проблем с това здраве или въобще с някаква сложна за нея житейска ситуация. Месец май ще ви даде възможност да усетите, да разберете, че вашите деца са доста интелигентни и те ще се проявят активно, интелигентно в този месец за тези от вас, особено за тези ваши деца, които са в възраст на образование, на обучение. Ще ви радват с постигнатите успехи, ще наблегнат на учението и ще постигнат това, което желаят. Ако вие сте ангажирани със свое образование, то подобни положителни резултати могат да са свързани пряко с вас, но трябва да помните, че без усилия не може да постигнете желаната цел в едно учение. Месец май, а пък и следващите месеци ще ви накарат да усетите, че има тенденция за развитие на някаква конфликтност, някакви конфликтни ситуации. Това може да е по отношение на по-широко общуване с различни колеги, където трябва в това общуване да се решават различни сложни въпроси. Ще имате възможност по отношение на това да действате мъдро. Ако действате така, ще може да се справите с каквато и сложен момент, сложна ситуация в това общуване, в тази работа. Някои от вас обаче могат да стартират проект, бизнес, работа, която се развива в сериозна конкурентна среда и ще трябва да търсят начини за справяне с тази конкуренция. Може да се повдигне въпрос, свързан с вашето здраве и месец май ще ви даде възможност да обсъждате този въпрос, да правите изследвания, да търсите решение. Имате положителна енергия, но все пак тя може да дойде по-осезателно след месец май нататък. Но дори и месец май също няма да ви нарани, просто ще ви даде възможност да се погрижите за своето здраве. Знакът Козирог. Месец май е много добър период, ако желаете да направите някакъв ремонт в къщи или да се погрижите за подобрение на средата, на начина по който общувате у дома, изобщо за комуникационните системи в къщи. Месец май може да създаде някаква по-важна ситуация или по-критична ситуация в общуване с вашите съседи. Бъдете внимателни през втората половина на месеца.
Но от друга страна, в положителен аспект, това може да бъде месец, в който просто много активно общувате с тях по отношение на подобрение на средата във вашия дом или изобщо на сградата, в която живеете заедно, или на района, в който живеете с съседи, ако живеете в собствен едноличен единствен собственик, да кажем, на къща. Положителен месец за развитието на вашите деца може да постига доста успех и вие да регистрирате това, но вероятно и вниманието ви ще бъде по-ангажирано с тях. Ако сте ангажирани със свое образование, то месецът ви дава много положителна енергия да действате активно. Голяма част от вас през този месец ще бъдат ангажирани с повече учене от дома, ще бъдете ангажирани с повече комуникация от дома, по всякакъв начин може да идват гости, могат да идват ваши приятели, да общувате с тях, а може и през интернет да правите доста активни общувания с хора, които не присъстват физически у вас. Бъдете внимателни как работите с различни инструменти през втората половина на месеца, защото тенденция да бъдете по-активни с тях, да вършите различна работа и едновременно с това опасност от някакво нараняване съществува. Просто трябва не да се притеснявате и страхувате предварително, а да сте подготвени да реагирате. Ако случайно се нараните, най-малко да направите кръвоспираща превръзка, защото такава опасност има. Бъдете внимателни как шофирате, как работите с инструменти, които са свързани с електричество или пък са остри, режещи, за да не се нараните и, разбира се, поддържате вниманието си будно, подхождайте така внимателно към всяко нещо, което трябва да свършите у дома или на друго място. И бъдете внимателни как общувате с хората, независимо дали използвате технологични средства за комуникация или говорите на живо със свои приятели, защото може да влезете в някакво пререкание през втората половина на месеца. Знакът Водолей. Месец май ще така задържи вниманието ви към въпросите, свързани с семейството. Там има опасност през втората половина на месеца да попаднете в критична ситуация, може да е даже да стигнете до конфликт. Бъдете внимателни как общувате със своите близки и тези пререкания, конфликт може да са свързани с материалното състояние на семейството. Трябва да внимавате и как се храните в този месец, защото има възможност във втората половина на месеца или да се пристрастите, да се привържете, да се покачи апетита по отношение на повече вредоносни продукти. Бъдете внимателни, не се подлъгвайте по поемане на храни, които са изключително нестандартни, защото може да предизвикат инфекция или най-малко стомашно неразположение. В същото време обаче месецът ви дава възможност за доста активна комуникация, без значение дали общувате с близки хора или по работа с по-далечни хора, които не са ви приятели, а просто са клиенти или по друг начин са свързани с вашата работа. Ще може да пътувате, ако желаете, ще имате такава възможност, ще имате време да отделите и за дома. Вниманието ви все повече ще се насочва към вашия дом или към друг недвижим имот. Все пак почвате да мислите, има такава възможност, въпреки че месец май може да не ви даде такава тенденция, но тенденция да реализирате сделка или да се вземете активно, реално с някакви действия, свързани с вашия дом, то все пак транзитът тук е доста по-дълъг, който дава това влияние, сериозното влияние, но ще имате възможност да се ангажирани с повече хора от дома, с повече дейности от дома. Ще искате домът ви да стане по-светъл, по-красив и ще мислите в тази насока. Някои от вас сериозно ще се замислят за това какво могат да направят, а могат и да реализират сделка, свързана с недвижим имот, а други пък могат да придобият автомобил. Месецът ще ви даде много силна енергия. Вие в момента имате, може да я проявите, енергия свързана с проявата на вашата личност. Но втората половина на месеца съдържа в така по-негативен аспект тенденцията да проявите прекалено много енергия, която да ви вкара в някакъв конфликт.
Бъдете внимателни най-вече как шофирате, защото ако сте неразумни или прекалено самонадеяни, ако не мислите за другите участници, може да попаднете в ситуация, която да се така определи като транспортно произшествие. Бъдете внимателни в тази насока. Изключително внимателни трябва да бъдете и към поемане на всякакви вещества, които могат да причинят неразположение в областта на главата. Трябва да внимавате за всякаква храна, напитки, които могат да покачат кръвното ви налягане, защото ако страдате особено, то този месец, особено втората му половина, е доста критичен за вас. Но дори да не страдате от високо кръвно налягане, трябва да бъдете по-внимателни, по-концентрирани, по-съсредоточени, когато се движите, когато действате по някакъв начин, защото има опасност да направите някаква травма в областта на главата. Ако сами не се травмирате, то може да усещате някакво неразположение във връзка с някакво главоболие. Затова трябва да бъдете внимателни и ако се повишат температурите, това говоря специално за България вече, то е по-добре да защитавате главата си с някакво слънцезащитно средство и по-добре да не излизате без шапка навън, защото има опасност да се почувствате така неприятно, неблагоприятно, да усетите топлината неблагоприятно. Трябва да се опитате да бъдете по-внимателни в начина по който говорите, по който се изразявате, защото се засилва тенденцията да бъдете по-крайни в проявата на личността си. Може да говорите доста категорично, да стигате даже до така думите ви да се превръщат в команда или да проявявате някаква агресия. Но имате възможност чрез общуване със своето семейство и с своите близки да бъдете подкрепени от тяхната интелигентност и чрез поделяне на своята да може да решите такива критични моменти в този месец и да държите неблагоприятните проявления на тези крайни енергии под контрол. Засилва се възможността да се проявите чрез полагане на свои усилия по отношение на бизнес, работа, кариера, по отношение на стартиране на различни проекти или един сериозен проект. В този месец може да видите, че се активира възможността да пътувате по-често, ще трябва да общувате по-често, да комуникирате по-често с различни хора, възможно е даже да са учители, възможно е да участвате в някакви курсове за обучение, за повишаване на квалификация, ще бъдете доста ангажирани с знания, с писане, с четене, с трупане на информация чрез съвременните средства за комуникация. Ще бъдете активни в тази насока и споменавам пак, отново има възможност за доста пътувания.